Здравейте, добро утро. Мафия мръсна. Защото хората ги мръзнат и искат да ги бият. Но ние сме друга партия. Аз ще правя държава с главно Д. Те като делянни! Цялото Народно събрание ставаме заложници на един психично болен човек. Не, господин. Двама психично болни, които не дават да почнем заседание. Няма да отидете където решите. Ето на камера го казвам. Няма да ходите където решите, да шпионирате и да дразните народните представители. Абсолютно недопустимо е това нещо. Господин председател, защо има хора от НСО в залата? Няма как аз да знам дали има ли НСО. Аз не знам дали има. Има! Всеки, включително НСО, може да дойде и да слуша. Подигра.